Играят в черно с бели чорапи и бели гащета, този черен екип, който им донесе успех на стадион Анфилд в Ливърпул преди малко повече от месец, когато те победиха европейския клубен шампион Ливърпул. Емил Гъргоров, Гиом, срещу него световният шампион с Бразилия Роки Жуниор успява да му отнеме. Роки Жуниор получи червен картон срещу Волсбург и бе наказан за два мача, пропусна последния мач на Байер срещу Шалки, сега обаче е на терена. Това е другия национал на Бразилия. Атинсон, удар на Атинсон! Добро спасяване, не по най-добрия начин, разбира се. Слава Богу обаче, че там нямаше футболист в червено-черна фанелка, за да не направи добавка и Тиаго Силва се намеси успешно. Ето го, бразилския национал Атинсон, който е ляв защитник в селекцията на Алгер Талер. Девет национала играят в момента в червено-черна фланелка. Сега обаче Велизар Димитров. Гиом, внимание! Добра намеса на Ханс Йорг Бут. Атаката на ЦСКА продължава. Гъргоров. Гиом там играе с глава. Не много сполучливо. Изчистена топка от Клемен Фриц. Ето, че армейците показват зъби. А лично аз чувам повече скандиранията на армейската агитка. Сега внимание, много интересно. Йордан Тодоров трябва да шутира от тази дистанция. Удар и гол! Това е гол за ЦСКА! 1-0 за ЦСКА! Йордан Тодоров след тази грешка в защитата на Байер Леверкузен носи първото попадение в матча. Йордан Тодоров, каква рутина само на десния халф на ЦСКА. Йордан Тодоров 1-0 в 15-та минута. Ето още един път и повторението. Грешката беше на бразилеца Атирсон. И Йордан Тодоров хладнокръвно, безпощадно матира Ханс Йорг Бут. Непростимо за бразилски защитник, но какво от това, само може да се радваме. Данчо Тодоров вкарва втория си гол за ЦСКА в европейските турнири. Роки Жуниор. Жуан. Сега внимание, много опасно. Това е Воронин. Добре, там блокира на него. И удар след това. Отново той игра с топката. Изтръпнах за момент, когато видях, че Воронин пада на земята. Нарушение. Това е добре. Това е добре. Бутна в гръб. Жуан бутна. Гиом да зади. метра според перфектната графика на колегите от Германия. Няма го обаче Христо Янев, който е на резервната скамейка. Христо Янев все още лекува контузия. Мурат Хидует! И топката премина настрани след удара на Мурат Хидует. На около метър страни имаше и рикошет, уважаеми зрители. Заучено положение. Има силен удар Мурат Хидует и само шанса беше на страната на домакините. Защото ако беше попаднала топката в очертанията на вратата, ставаше много сериозно за Ханс Йорг Бут. Доста известни имена напуснаха тима през трансферния прозорец през лятото. Гиом сега с топката. Внимание! 2-0 за ЦСКА! Не! Не, не и не, защото Гъргоров се държи за главата и защото съдията Ван дер Вехе дигна флага. Ах, как реагирах толкова спонтанно. Но съдията беше дигнал флага. Естествено, любопитно ми е колегите от Германия да покажат повторението. Каква мълниеносна атака за ЦСКА? Колко упростено и колко ефективно. Ох, този съдия можеше и да не я вдигне тази засада. 1-0 за ЦСКА след първото полувреме с гол на Йордан Тодоров в 15-та минута. Едно великолепно изпълнение на десния хаф на ЦСКА и един отменен гол на Емил Гъргоров, който според мене беше неправилно отменен. Емил Гъргоров беше там на една линия. Внимание! Удар на Бербатов. Хубаво. Хубава игра на Максич. Не виждаше топката, обаче успя да реагира адекватно и извади в ъглов удар. Връщам се на гола на Емил Гъргоров в 41-та минута, когато той беше намерен великолепно отясно от Йордан Тодоров. Беше на една линия с Атирсон, съдята дигна така наречената домакинска засада, ако мога така да се израза. Това обаче няма кой знае какво значение. Разбира се, щеше ни се резултата да бъде 2-0, но в крайна сметка каквото реши съдята, това е. Доста хаотични бяха атаките на домакините, най-вече завършваха с центрирания.
Определено те отстъпват в средата на терена, където Ешич е вложил много сили. Сега внимание, Бабич! Удар на Бабич, аут! Добре се намеси Гъргоров. Отново Барнета, добре се свърза там с Кастро. Центриране! Мурат Хидоет се намесва. Добра игра с глава на Ибрахим Агай. Сега Воронин. Удар! Ох, изтръпнах след като топката рикошира от крака на Мурат Хидоет, но е закована в прегръдките на Диан Максич. Да се върна на моите думи за Лазович. Дойде от отбора на Фейнорд за тима от Ротердам. Той отбеляза 3 гола през миналата година. Беше преотстъпен на спирините за една година. Сега много опасно! Много опасно! Бербатов! Това му е силата на Митко. Играта с глава. Ето и най-чистото положение, бих казал, за Леверкузен. След това центриране, чудесна игра с глава. И само градата спасява Максич. Въпреки че удара беше от топката, беше от външната страна на градата. Това е много неприятно да го изживееш. Градата идва в 75-та минута. Натис на Леверкузен. Нов удар. Барнета. Ето ги феновете на ЦСКА. Ъглов удар. Успяваме да изчистим топката извън пределите на наказателното поле. Барнета. Воронин. Воронин вече е малко се изтеглил по-назад. Сега много опасно. Сега много опасно. Браво, Максич! Браво, Максич! Изчистваме топката. Атаката продължава. Барнета. Ох, слава богу, Емил Гъргоров стига първи до топката. Рокис Джуниор. Той естествено ще търси с далечен пас негов съотборник в предни позиции. Айде бе, съдята, няма ли да свири вече края на този матч, уважаеми зрители? Има фал там, има нарушение, доста остричко и ще има жълт картон. Жълт картон. Милдрак Ешич вече съм сигурен, че е готов да влезе на терена. Погледайте своя часовник. 5 минути добавено време, уважаеми зрители. Ъглов удар. Ъглов удар, спокойно, топката извън полето. Кастро там ще центрира. Отново успяваме да изчистим. И това е победа за ЦСКА. ЦСКА победи Байер Леверкузен с 1-0, уважаеми зрители. Епохална историческа победа на армейците, постигната с много добра игра, с много голямо себераздаване на терена на Байер Арина. Победният гол успя да вкара Йордан Тодоров в 15-та минута, след като получи великолепен пас от Емил Гъргоров.